Да, те сака много. Екипа, поядоче днеска, т.е. се празнат резерви. В каймене 70 грама мелен овес, 2 зелени ябълка, 400 мл млеко, цимет и пола банана. Хидрати повече, доста по-малък протеини и кафе с много малък млеко. Пием вода, се облекувам и одам на джим. Пул дей днеска. Така ли? Трябва да помагате на жените и на вашите девойки, що ви гледат, що ви готват. Да изчистите, да направите поядок, да направите кафенци и така. Ти нас не смача листото всеки ден. Точно. Това е дисциплина, мора кажеш. Трябва да вежбаш всеки ден и трябва и да готвиш всеки ден. Дечки, днеска не снимам. Козерата най-възбилно. Днеска сакам дома си изгасам. Днеска имам долен гръб, лад pull down машина, reverse row може да правя, one arm row, spider curl, cable hammer curl, reverse pec deck, бицепс. После на работа от 5, па вечер заминувам за кавадърци по хоризонтал. Ова другото по вертикала. Така, дечки. Айде, сега ми уживайте видеото. Аз сега че се яде контер с кубацки. Дружество, завърших с работа. Хидрацията е много битен фактор. У било кой приpremi тренинг и слично. И че ме чека, одиме за кавадърци.